Старт! Казват, че снимката е начин да спреш времето. За мен тя е начин да запомниш живота такъв, какъвто го усещаш. От близо 4 години фотографията е част от мен. Започнах като на шега, а сега е целият ми свят. Снимам всичко. Балове, кръщенки, сватби, рождени дни. Създавам спомени, защото това е магията. Да ловиш момента. Винаги търся фокус, не само технически, а и емоционалния фокус на човека пред мен. Всеки кадър носи чувство, всяка снимка разказва история. Това е моя фокус. Само дори след няколко години опит се осмелих да направя и първите си коледни фотосесии. Те бяха като сбъдната мечта. Хората ми се усмихнаха и ми се довериха. Това беше най-голямата ми награда. Знам, че имам още много какво да уча, но не се и отказвам, защото когато снимам съм себе си. Това е най-важното. Бях поканен да участвам в арт-изложба в Петрич. За първи път имах възможността да представя своята арт-фотография пред публика. Това беше нещо голямо за мен. В бъдеще имам големи планове, мечти, които се превръщат в действия. В момента пиша първата си книга, която е романтична комедия. Пълна с живот, усмивки и емоции, но историята няма да остане само на хартия. Подготвям и сценарий за филм по книгата, а след това и тин сериал. Вярвам в силата на историите и това е само началото на една голяма творческа вселена. Всеки миг е история. Благодаря ви, че ми позволихте да ви я разкажа. Мале, нищо не виждам. Имаш ли? Да. Като не. Държи така, кажи му нещо да прави, да какво, това кадър е як. Така. Говори му, че не знам дали е странно после, че не говориш. Чек само да направим още нещо, какви да имаш. Що е са това? Давай. Всеки миг е история.